Здравейте! Аз съм Мария Петрова. Добре дошли в пътят на родителя. Една гореща тема днес засягам в подкаста за така наречените срамежливи, притеснителни деца. Родителите се питаме как да им помогнем, как да ги насърчим, как да им вдъхнем увереност, какво да им кажем, за да им помогнем да разцъфтят и да израснат, вярващи в себе си. Днес отговарям на тези въпроси. Ще споделя и личен пример, за който вярвам, че може да си вземете много и ще илюстрира добре процеса. Започвам епизода с най-важното за мен – перспективата ми като родител и как гледам на детето си, което не отговаря на други възрастни, което се сгушва зад мен и не мърда, защото моята реакция и отношения са най-важни. И да, понякога звучи като че ли всичко зависи от нас и това напрежение е твърде голямо, но моят опит е, че когато аз погледна навътре и разбера защо реагирам по определен начин на поведението на детето ми, това лекува и мен. И със сигурност работата не е малко, но си струва. Ако тази информация, примери, идеи, теми са важни, полезни и смислени за вас, може да ме подкрепите с малка месечна сума в Patreon или с еднократно дарение в Revolut или Кофи. Линк ще намерите в описанието на този епизод. Определено голяма подкрепа е и да споделяте епизодите, да препратите на родител, да коментирате епизода в платформата, която слушате. Това влияе на алгоритма за показване на епизодите на други и нови слушатели. Благодаря за подкрепата и за отзивите. И така започвам от моята любима отправна точка, която ме заземява и ми дава правилната нагласа, с която да гледам на срамежливите деца. Това е 50% от работата, защото когато знаем повече, видим отвъд нашите лични притеснения или се повлияваме от мненията на околните, тогава дори да не правим конкретни стъпки, ще реагираме от позицията на разбиране и приемане. И така, какво е това, което виждам аз? За мен притеснителните деца са тези, които са дълбоко свързани с себе си и нуждите си. Те вярват на интуицията си. Не искам да разговарям с този човек. Не искам да кажа здравей на възрастната жена. Имам нужда да се гушкам в мама. Това ми носи сигурност. Още повече, те имат нужда от свобода да изразяват себе си и да се предизвикват, когато са готови. Това е злато. Това е съкровище. Да съхраним тези истински усещания и да дадем инструментите на детето, с които ще вербализира и опознае повече тази своя вътрешна част. Как можем да прекъснем това лично свързване на детето си? Когато не виждаме в него това, което е то, когато нямаме доверие в неговия процес и реагираме от позицията на страх или да угодим на околните и обществото, в което живеем. Разбира се, почти винаги не го правим съзнателно и винаги с добри намерения. Искаме детето ни да израсне успешно и подкрепено. Но ако започнем да мислим независимо от личните си предпочитания и страхове, тогава ще видим човека срещу нас, който израства и минава през различни периоди, докато открие себе си. И колкото повече гледаме, наблюдаваме, толкова повече ще имаме доверие, че детето познава най-добре себе си и че това да насърчим неговото усещане е основно и важно, за да подпомогнем бъдещето му. А не да го лишим от тези свои вътрешни колебания. Когато позволим истински на този процес да мине през нас и тези мисли, тези страхове да изплуват и да видим какво стои зад тях, тогава каквото и да направим, каквото и да кажем, ще бъдем от подкрепа на детето си. Защото ние истински ще се доверим и ще дадем тази сила на детето си. То да реши за себе си, то да чуе своя глас, без да се притеснява и със спокойствието, че ние ще бъдем до него и ще приемем неговото решение, без значение какво е то. Давам си сметка, че това е силно
и тежко послание. Лично аз съм се проваляла неведнъж в отношението си към моята по-голяма дъщеря, когато е имала трудност да опита нещо ново. Имах доста силни колебания, когато стана на 4 години, за това дали всъщност правя най-доброто за нея, дали това да я оставя да слуша нейния глас е най-доброто и дали не трябва по някакъв начин да я побудна, за да може да не остане такава срамежлива и на 20 години. Тогава бях поговорила с Илиана от Гледай осъзнато. Ако не следвате профила й, може да го направите. И тя толкова много ме успокои тогава и ми каза, че точно тази сигурност, която й давам, е достатъчна, за да може тя в един момент да бъде себе си, да открие как тя да направи следващата крачка. Скоро ще я поканя в този подкаст и ще си поговорим повече за сигурната привързаност и за това как да отглеждаме деца с уверението, че правим най-доброто за тях и че те ще израстват сигурни в себе си, в средата, която ние им предоставяме. И особено как се случва това, когато децата са повече от едно, защото определено всичко се променя. Но нека да се върнем на притеснителните деца и какво може да ни помогне повече, за да знаем как да постъпим следващия път. Поне на мен ми е полезно да имам някакви опорни точки, съвети, дори думи, които биха ми били полезни в започването на един такъв разговор. И затова сега бих искала да вляза в повече детайли и примери, които ще унагледят тази перспектива по-добре. Някои от въпросите, които дойдоха и от общността на родители в Инстаграм, са дали да ги оставяме сами да опитват, когато са готови, или да ги подтигнем те да го правят. Как да ги подкрепим в изграждане на приятелство и отстояване на себе си. Как да спрем изказвания от други възрастни с етикети за срамежливи деца. И от съвети как да бъдем подкрепени като родители, а не още повече да сме притеснени. Продължавам с един пример, в който ще споделя лична ситуация и се надявам, че отговорите на повечето въпроси по тази тема ще бъдат намерени. Голямата ми дъщеря искаше да отиде на работилница за глина. Тя много обича да работи с такъв материал и има голям интерес в това, но никога не беше ходила в такова ателие и щеше да й бъде за първи път. Аз си споделих, че нейни познати ще ходят и ако искам, можем да отидем с тях. Тя знаеше, че обикновено това е урок за деца, в който родителите ни остават в стаята. Поговорихме, казах и какво ще се случи, кои ще ходят и тя изяви желание да отиде. Но след няколко часа ми каза, не искам да ходя. Всъщност не ми се ходи. Аз знаех, че говори тази част от нея, която се притеснява, как ще се справи. И я попитах, защо не иска да ходи. И тя ми каза, че защото никой нямало да си говори с нея. Тя е дете, което се колебае преди да се включи в нещо непознато. Има нужда от сигурност, предвидимост, максимално да бъде подготвена с някои детайли. Затова и казах, Дара, ние вече сме казали, че ще отидем, но това не означава, че ще участваш. Ще отидем, ще видим как изглежда мястото, ще постоим малко и ако не искаш да участваш, ще си тръгнем. Искаш ли да ти покажа как изглежда мястото, какво си правят децата там, какво си изработват децата там? И заедно разгледахме няколко клипчета. Тя започна веднага да си представя какво изделие иска да си направи и как ще го ползва от дома. Дойде време да тръгваме. Тя се обличаше и говореше как няма да влезе изобщо. През целия път казваше, че няма да влезе. Тогава и казах нещо, което аз лично наскоро научих и така много силно го свързах с нейното колебание. И казах, знаеш ли, че има една част от теб сега, която се притеснява много от това какво ще се случи в новото място и сигурно я чуваш много-много силно.
Но има и още една част, която пък е любопитна и има силно желание да си изработи нещо, да поработи с глината, която толкова обича. Сигурно едната част е по-голяма от другата. Това беше много ценно за нея в този момент. Проговори на нейния език. И веднага започна да ми показва на тялото си колко е голяма едната част и колко другата. Оказа се, че частта, която силно иска да отиде, е много по-голяма. Аз си казах, двете части винаги може да се карат. Но ти си тази, която решава какво да направи. Може дори да кажеш благодаря ви, че се грижите за мен, но аз ще реша сега. Знам, че много се притеснявам от новото място, но пък много искам да бъда там. Когато стигнахме ателието, тя се прикрепи към мен и не ме пускаше. Все още се уча как да бъда напълно спокойна и приемаща от това поведение на детето ми. Все още, когато се случи, когато ме погледнат други хора, родители, все още си мисля какво ли си казват те. Но понеже наистина вярвам с цялото си сърце в това, което споделих по-рано, и все пак беше пълно с доста майки, които аз познавах и усетих тяхната подкрепа, успя тази част от мен, която да бъде приемаща и истински доверяваща се на процеса, който моето дете ще мине. И тогава клегнах и казах, когато си готова, може да седнеш на масата. Може да постоиш до мен колкото искаш. Ако имаш нужда от нещо да ти покажа или да попитаме учителката, кажи ми. Децата започнаха да идват. Аз си говорих с учителката, докато едно малко момиченце ме стискаше много силно за крака. И в един момент урока започна. Аз си казах, Дара, сега трябва да решиш. Мога да дойда с теб до стола, да постоя малко, за да видиш дали ще ти хареса и след това да тръгнеш с мен или да останеш. Тя видимо се бореше. Въобще не искаше да си тръгва. И желанието да е там беше по-силно, както и ми беше показало. Седна на стола и аз останах до нея. Учителката дойде да я попита какво иска да си направи. Тя отговори с една дума съвсем тихо, но започнаха заедно да работят. И когато тя видя, че може да си общува с тази учителка, се обърна към мен и ми каза, мамо, тръгвай. И аз тръгнах. Ключовото в тази ситуация и вярвам с почти всички моменти на децата, които се колебаят, е приемането на родителя и даването на позволение детето да реши, както и спокойствието и нормализирането на момента. Това при нас се е повтаряло многократно. Имаше моменти и ситуации, в които аз самата се колебаех какво и как да направя за нея. И дали е нормално, до кога ще търси тази сигурност. Не може ли да бъде като другите деца и просто да влезе без драма. И всеки един такъв случай е завършвал с ядосана майка и плачещо тъжно дете. Един от въпросите от вас беше как да му помогнем да отстоява себе си и да изгражда приятели. И за мен повратната точка беше смяната на перспективата. Всъщност, стремежливите деца, които така наричаме, са уверени в себе си, а не обратното. Те могат да кажат, имам нужда от време. Не съм готов да говоря с някой друг. Няма да отида или направя нещо. Просто за да угодя на някой. Доктор Беки Кенеди в един подкаст подели, че родителите на тинейджери определяли увереността на децата си, когато те чуят себе си и вътрешния си инстинкт преди да направят нещо, дори връстниците да им казват, че няма да им бъдат приятели. Точно това се случва и при тези деца, които ние искаме да влязат по-бързо, за да ни е удобно на нас. Но когато започнах да разсъждавам по този начин, да виждам това притеснение като сила, слушам своя вътрешен глас, тогава можем като родители да се отпуснем и да дадем това време на детето си. И често точно от това време и спокойствието, че те могат да решат, е именно нещото, което ще им помогне.
И изрази изречения като окей е да си дадеш време. Можеш да останеш до мен колкото време искаш. Нормално е да не знаеш винаги какво да отговориш на Леля. Усети себе си. Ти ще знаеш кога си готова. Изказани с истинско доверие са най-големия стимул за децата. Ако други възрастни кажат, ти срамежлива ли си, защо не отговаряш? Винаги може да отговорим, сигурно има нужда от време, а вие как сте? И ако детето ни започва да използва този етикет за себе си, срам ме, мамо, аз съм срамежлива, можем да кажем, мила, ти си толкова много неща. Понякога се колебаеш дали да направиш нещо. Нормално е. И по този начин не даваме една дума, един етикет да определя детето ни. Понякога се срамувам от нещо, но това не означава, че във всеки един момент аз съм срамежлив. Един от въпросите, които получих, когато споделих в Инстаграм, че искам да направя епизод по тази тема, беше как да помогнем на себе си, ако ние сме притеснителни възрастни. И за мен точно тези инструменти, които може би не сме получили като деца, е приемането, че имаме тази част от нас, която се притеснява, която се срамува, но тя не е единствената. И че аз съм човека, който избира дали да се впусне в нещо, дали да изчака и да направи крачката, когато е готов. Ако този епизод ви е замислил, свалил е напрежение или ви е потвърдил ваши мисли, споделете ми. Моето намерение е тук да имате успокояваща, подкрепяща информация, която да помага на вас и на мен да бъдем родителите, които искаме да бъдем, а не да се чувстваме още повече стресирани или осъждани. Ако някога усетите това, моля да ми пишете и да споделите. Дълбоко в мен намерението ми е добро и се надявам, че това пространство ще бъде като мехлено за вас. Нещо, което аз намирам за най-полезно в моя път като родител. Благодаря, че изслушахте до край. До скоро!